Така, втора част на клипа. Яжда! Дай да карам! Спри, бе! Престане още. Първа част приключена. И бах колко правилно заяден. За ядене? Ти нормално. Пивата са иде, бе? Правиш супа. Да. Тук колко? Тук за втори път минам. Вчера пак на тук. Кетчуп. Не кетчуп. Кетчуп е. Пенчо е къде. И бах ти колко пенчуци има. Никто кой ка пенчо. Аз лично сега как ще караш. Тук не е кой знае какво дълго, ама. И два майчета. Той спря, те изчака. Бяга ли са? Хем по-бързо да караш. Ще малко кой ще видим колко бягаш. Ай, бягай. Да, шуй малко е. Кой е? Я да те видим клип. Аз правя клипове, аз съм режисьор. Някой друг път ще ме вижи. Момента снимам само тебе. Ники! Николай! Като пускаш гастера! Абе, като пускаш гастера, работи ли това малко? Хубаво. Аре, качва се. Аре, бе! Аре, бе! Да, снимам. Няма, аре, давай, тръгвай. Аре, малко само още, бе. Аре, бе! Ако не се качиш някакви хора, брат. Ще вози, дай да снимам. Няма, аз ще снимам. Аре, качай се. Качай се! Дай мене. Дай тебе да вози. Човекът кара. Аз сега виж да е ти гасна, да. Искаш ти после да ни кажеш нещо, аз каза да там оте. Пално ще кажеш. О, аз ще ходя сам. Ай, давай, бам. И пак ще почна сам да се приказвам. Дърво! Сега да видя. О! Уйта! Ай сега! Първото изпитание на Никито. Сега? Кристиане, дай газ, и ще ги дигнем. Кристиане, давай газ. Аре, аз си. Не мога там да ми. И ти давай газ. Не дам газ, бе. Ти дай, бе. Аз не отмъткам. Той един кървеж, виж на потъм. Сериозно ли? Да. Внимайте. Не можеш да минеш през това. Готово, мина. Мина, бе, ето. Мина, просто. Да, иди. Пробай, като цяло ще стане. Тук ще такова. Тук се задръсти и двете го губиш на въздух. Трябва да го изгасите. Дай. Въобще не виждам дърво с това. Дай. Мина. Дай.
дай само Що? Чакай, Ники. Чакай. Я махай. Дай пръчка. Давай, на пръчка. Заглушава шума, де. Вижте го. Ето го. Никито. Hello! Кажи здрасти. Здрасти. Това е нашия шофьор. Кажете, интересно ли ви? Много, направо тук минавам. А. Там просто да нямах инсталация. Трудно ли се кара това тебе? А? Трудно ли се кара? Така. Дай сега напреди, лекичко. Това е Никола Петров. Той потегля. Чакай, дай. Чакай. Май да ми хване ръка, дай. Дай, леко. Дай. Хване ръката. Той не си дава ръката там. Давай. Дай му да кара. На кръстопътя ще кара. Удар работа с тя тебе. Бавно кара, Ники. Движението прави силата. Разбери го това. Много треволация. Кой бензина му? 6 минути клип втората чаша е по-голяма. Да Ще приключим. се снима. Какво снимаш? Еми за кеф? За кеф. Вие няма ли да се приберете? После. То рано. Колко часа? Че рано е. Батията сега ще ми спре мамка. Той там, брат. Давай, той тук е кръстопът. Това те вето. Не мъжите ти рано. Че, дията знам къде си, бе. Нали не имаш такова? Звъни ли телефон? Кликни. Виж, че ще звъня. Ой, мале. Какво? Абе, къде ги сам гледаш това? Това е. Това е нещо. Скивайте. Абе, замириш се ми на мърша и към по-става. Това е нещо. Добре. За първи път да видам мъртви лисици. Тук не ставам. Не, бе, от тук е там пътя. Човек, замири се ми на мърша и викам тук. На първа ще карам. Кой ги е избил, бе? Добре, ама гледай, не търму пак много. Дай. Не биеш ти намаля, даваш газ. Ама... Давай. Гледай да не го... Човек, дай да върнем тук, кой знае кой има. Някой чакал го и направо. А кой ще го направи? И как чакал ще го качи на другото? А как го направи другите? Не знам. Мале, как мириш на мърша, обръщам се. Ляво, дясно, гледам. Майко. Ма да и мириш на мърша, ама. Къде се спираш на Да пауза? го отпускаш. Къде се спираш на пауза? Къде се спираш на пауза? Ето и голямото. Добре. Така. Добре, продължихме. Кратка почека. Да, съвсем кратка. Кръста ма заболя бахти. Коста е Ето го нашия шофьор. с каската. Не си забравя да сложи каската. Малко да извалячи. В това движение много кръстата боли после. Аз пък съм си супер. Това занимава обаче тя ти вече как не може да го караш, ще запиш някой дърво тук при малко повече. Той кара на първа леко, ще карам той на първа, кара, ама да го видим какво ще направим. Да не го видим някъде запушам. Тук да се малко бе. Или не да спи. Ники, ако стана, както му били кръста, може нищо да ми стане. Може да стане. Чисто ти, защото не си вървял. Защото съм вървял. Защото не си вървял до сега и сега изведнъж почна много да вървиш и затова. То с къде тършува, бе? Много аз си лява тебе там, ама. Мисля, че няма. Ние си продължаваме в малката горичка. Малко и аз да повървя. Тук минат ли чакали, бе? Може да минава. Трябва да сложим тук вече една камера. Ама и там кой го направил мисли? Скейти ми тениската. Знаеш кой го направил мисли? Някой лоджия.
Май за първи път видя ли това, бе? Така. Да. Аз май съм виждал. Не спомням, че съм виждал, ама то малките на завойчици. Ето е лесно. Забравих да му кажа да спре и да дава лекичко газа да не изчака. А, то неговата го знам аз. Бензина няма да се иска, бе. Не, то казаха, че ще съм за царя и бензина ще стигне. После пък като отида там ще го напълним догоре. Какво ще става? Да я качели тия 2 часа на клипа. Компа? Ага. V-Box направо. А, да, Кое си гледаме? Ама Кой иска да гледа? направи ги заключени. Що заключи? Не искам да ги Той върне. Кажи ги на компа. Добре. Компа и ми ги прати. Друго на пауза, ако искаш, докато няма, докато не го виждаме. Не, голяма да стоиш нещо. Той ни каже тук банчко съвсем бавно. Почваме да играем реален Майнкрафт. И отиваме да вземем как да съберем дърво. Ай, пръчка. То с пръчка ти трябва сега малко. Угаси ли го, бе? Угаси го. Джей го ти. Какво направил той? Угаси го. И тали срам, бе! Чакай малко, чакай! Чакай, Аз като не разбирам, не се качвам с душчо. Той е там. Чакай! Той е там, как ще дебелът на кратуна, как? Кратуна дебела! Какво правиш, бе, кратуна? Що го кара? Що се мъчиш да го буташ на втора сега? Не го знам. Какво стана сега? Защо го гасна? Искаш нещо вънна да изчакам много. Чакай сега, я. Опитен шофьор номер 2. Аре, бутна ти смука. Не, това не ми трябва смука. Това е загрел вече. Втора задържа. Значи ти отива в интернет. Не. Давай ти. Айде. Той. Ма то си неговото зрако. Спря. Ники! Дай да го таковам надолу. Аз примерно ще тръгнем, ще бягам, ще го прогоня. Той е гати как вам кара. И аз тъй карах малко. И страх ме да карам на втора. Силно ми става. Пък ти има такива. Видяли, снимали ли си? Естествено. Аз се да я карам. Къде ще им сега спочинем? Надолу сега. Ще карам. Ники, дай да се продължа. Ники! То саксай! Легнал. Подгониха го и той избяга. Еми, върнахме се от количките. Излизаме. Пак нищо няма правим. Абе, нали му казах, пък и нямам вече. С верига трябва да се Къде оправим. ще им спочини малко? Не знам, трябва да се стигне някъде. Това как гаскаш, ама какво е да се легнеш, нали? Да се легнеш. Само без да иска давах малко газ направо. Втората част беше 14 минути, първата 5-6 минути. Как му като спре някъде да помпи леко тези газ?
Ти му кажеш най-пътя този човек по дупките. Не, казах му да не ходи до горска барака, ама той пак по дупките. Пак тръгне към горска барака. Ето тук имаше кал, той зато не мина. Да. Гора, видите. Стадиона ни е там. Плъх! Чакай, бе, стресна, ама вика. Картица, ето е картица. Картица. Бахте картицата. Много красива човек. За първи път да видя, за втори път там, да видя лисица за първи път. За първи път картица да видя човек. Я обърни брат. Ти виждал ли с някой картица? Я обърни. Ти живе? Бахте, Виж, стои роза. Ага, тръгва насам. Внимавай, Вода, бе, вода! Тука! Вода има! От тука! Да не се силиш да го намокриш цялото да угасне сега. Има кал, бе, тъп! Кал, бе! Спря. От тука леко, така. Давай му леко газ. Къде отива сега? Нямам представа, ама трябва да му се сложи още един болт. Се карачи. Вие таки. Не идей там към горска барака. Не там, не. Та сам, ела. Давай, зави, давай газ, помпи газта. Ето като му даш газ, ни продължава ли само? Продължаваме да и помпите леко и да зави. Ела така. Ага. Сега по най-тъпия начин ще мисля. Не знам по какъв начин ще го видя, ама. Давай. Давай газ, бе. Той пак ще ти ги преца, ма. Ате, бе. Бе! Сега на къде наводи този човек? Да се покехи малко пък. Що не искаш да лоза? Ти ще снимаш копи? Ще го оставим, я. Аз съм ще. Аз ще карах, бе. Айде, друг път ще карам вече. Ох, се убива. Картица, лисици, какво ли не видях. Ей, сега ако учим пак там, пак ще ги срещнем тези лисици. Няма да ги няма я. В момента пак ли ще ходим нататък? Не знам на къде ще ходим, где имам. Ай си някъде спочинем, бе. Там, но ние с работи, ама той трябва да спи. Ай си ще почака. Той да заседим там да седи сам. Колко ще да го прави да спираме? Хора, тук бяхме малко, карахме, нали? Тази спъчка от колко време я знам, че... Или щупих като минах през нея. Не. За жалост. Сложа малко каската, че му да се Подскача. Небето. Времето много хубаво. Ето тук трябва да Виж, се... няма общия обът. Колко има малко се. обът си. Спри, бе, спри. Абе, не те страшни и тълми. Казва! Спри, бе! Снимай! Спри, бе, тъп! Спри! Айде, отиваме, леко! Ай се тук малко. Това е живот. Еми, Леко му надявам се, казах, това ще кажа нашия шофьор. Леко му казахме. И това беше. Аз сега мина през локвата, гледай тапанара. Ага, ще остане. Ага, мина. Значи вече експерт. Еми, се правя 19-та и то. Ага, идва. Еми, И това ще закрепа хора. Айде. чао.